здравейте от България. Намирам се на едно изключително красиво място. Това е устието на река Ропотамо. От тук избрах да направя своя поздрав към всички участници на този прекрасен фестивал. Аз съм режисьор и оператор на филма Антарктика. Това е наистина един необятен свят, който имах възможността да посетя лично и да го се снима. Там е много по-студено, отколкото това красиво място. Тук е много по-горещо. Но пък затова исках да направя този преход от горещото към най-студеното място на планетата. Искам да пожелая на всички участници късмет и да правят изключително красиви и важни филми.